Пейзажа монотонен сред полята, в мълчание безлюдно обвит. А ние сме сами в средата, по пътя до късмет скрит. Отгоре натежава арка от купесто дъждовни небосводи. С песента далечна на жатварка, дето не иде в полето броди. Страни безкрайни бариери, жита с опустошени класове. Въздуха от шар трепери, а вятър носи гласове. И каруца с болнаво момиче, пътя насам я отвежда. Дирейки бялото птиче, стрила пъртшенце надежда. От змия страховита полазена, пътува да зърне тя птицата. Надежда в сърцето запазила, пътува надолу, по жицата. Времето ще ни покаже в черно защо е цвета, но когато си кажем с колко мъка е пълен света.